Здравейте, пичове! Здравейте! Чай! Аз съм DezoRxBG и сега снимаме малко Майнкрафт. Не съм снимал доста отдавна, което не е яко. И този път ще снимам на хедсока. Ако може. Да, искам да ви покажа набързо моят дом. Това е Enchanted Home. Това са декорации и тук спя, тейбъл, тук такова. Тук си пенсвам джунджуите, енчантвам си неща. И така, честовете ги ползвам. Тук имам няколко неща. Всичките неща, които се събрали са на приятел, който няма порядък. И ще ви покажа как се излиза от къщата ми, защото по принцип тя е такава. Тя е подземна, но лесно се излиза от нея, защото шупите и вуаля, отвън сте. Ауч. Този клип ще е много кратък, така че това е, исках да ви покажа къщата ми, така че чао, пичове!